Емоцията е изключително важна за мен, затова реших да я направя, затова добре дошли на вас, всички, които сте тук. И започвам с едно изключително важно упражнение, което започваме, за да може да отпушим енергията в този час, този ден и за всички, които ще гледат след това на запис. Нарича се отпушване на гръдния мускул или на гръдната точка. Ето тази точка, която виждате тук, при мен от дясната страна, всъщност при вас също от дясната страна. За да може да работиме и да влезе информацията по-лесно до нас, около 30 секунди масажирайте тази точка. Това нещо ще отпуши канал, който 30 секунди са напълно достатъчни, за да може да отпуши канал, за да може да проработи и да протече нормално информационния канал, информацията, която пристига и ще достигне до вас. Благодаря ви на всички, които гледате. При някои от вас тази точка може да бъде болезнена, при други не толкова, но при всички положения намерете, тя е сензитивна точка. В смисъл, усеща се. 30 секунди са напълно достатъчни, за да мога да протече канала. Добре дошли на темата, пак казвам, за емоциите. Какво са емоциите? Емоциите са... Ще ви дам една друга гледна точка. Емоциите са нещо, което го имаме като запис в нашето тяло. Това е временно интензивно, една интензивна възбуда на чувство, което ние сме записали в миналото. Затова се казва, че емоцията е emotion, енергията в движение. Тоест, как се случва паметта в нашето тяло? Паметта в нашето тяло се случва, когато имаме движение, когато го свържаме с емоцията на това действие или движение, тогава паметта изгаря. Когато изгори паметта, неврона, се образува един синапс, който се разпознава като памет. Сега тук е много важно да разберем, че тези неврони в нашето тяло могат да бъдат изключително дълги. Понякога са над метър. Тези дълги неврони, които имаме в тялото, защо ги са толкова дълги? Благодаря ви за обратната връзка. Защото се оказва, че невроните в нашето тяло всъщност обхващат от главата надолу хранопровода, цялата система, хранителната система, червата, хранопровода, всичко облечено в едни неврони. И всъщност оказва се, че записите, които се образуват, са точно на база чувството, което сме изпитвали назад във времето, записани в тези неврони в нашето тяло. И тук е много важно да разберем, че всъщност емоционално, веднага почвам с това, за да го разберем, е, че за да не изпитваме силна емоционална зависимост, привързаност към каквото и да е, ние трябва да имаме достатъчно енергия, за да захранват тези неврони и те да работят като памет. Тоест, ако в един компютър има прекалено много памет, той ще дърпа прекалено много ресурс от тялото. Ето за това източните народи, йогите, всъщност използват методики, които са много прости. Тоест, те не влизат в прекалено сложни системи, те не ядат прекалено сложна храна, те не смесват храната, те не контактуват, ако искате, даже с хора. Здрависване, даже солта, захарта, продукти внимават от кого ги взимат, за да не придобият такива зависимости или такава информация, която да запълва тяхното тяло, с което те след това да не могат да обработят информацията в тялото. Тоест, когато се натрупат тези неврони, тези връзки, това чувство, което изпитваме от всичко, което се случва около нашата система, ние понякога нямаме достатъчно ресурс, достатъчно енергия да обработиме тази информация. Точно затова се появяват емоционалните зависимости, появява се емоцията в човека. Мозъкът ни не спира да работи, докато реално погледнато ние спим.
той обработва тази информация, която сме събрали от ежедневието. Непрекъснато. Ние се събуждаме, един вид сме в непрекъсната обработка на информацията. Хард диска ни работи, той не почива. И всъщност много често, когато ставаме сутрин, няма погледнато, ние се чувстваме не толкова добре. Защо? Защото нашето тяло не спира да работи. Това взима от енергията ни. Така че тези чувства, които, няма погледнато, си го представете като един кабел или шнур или нещо подобно, са навити в нас. Тези енергийни зависимости, тези записи, те съществуват вътре в нас. Тази емоция, по която тече ток, колкото по-малко е в тялото ни, толкова по-лесно я обслужваме и обработваме. Колкото повече намотки, навивки имаме в нашето забързано ежедневие, толкова по-трудно става обработването на тази информация. Затова е много важно да разберем, да не влизаме в прекалени емоционални зависимости. Ние така или иначе си ги имаме достатъчно, затова по-добрият вариант е, ако живеем в градски условия, да се научим как да спестяваме енергията, за да може да сме адекватни в ситуацията. Евгения пише, има ли разлика между чувства и емоция? Аз обясних каква е връзката, ако си го представиш. Чувствата са нещо, което е разтлано във времето. Представи си го, емоцията е нещо, което, това въже, което е чувството, дългото въже, което е чувството от миналото, от нашия запис. Сега си го представи как е събрано на куп или на топка или в емоционална такава амплитуда голяма, която всъщност ни тресе и ни клати. Всъщност емоцията е събрано това чувство в един миг на възбуда. Ако ние разберем и направим връзка в това как да разтегнем тази емоция, да приберем и да разтегнем, всъщност ние ще си удължиме даже и живота. Това правят и йогите. Всъщност спокойствието на балансирането, на събирането на емоциите ни кара да се отпуснем и да няма автоимунните заболявания, защото автоимунните заболявания, рано погледнато, са свързани точно с нервната система, където са навити тези, си представете, кабели като чувства, като синапси, като записи от миналото, включително могат да бъдат отминали животи. Обаче ние избираме в времето, в което живеем, как да ги проявиме като емоционална зависимост или някой ни натиска съответното копче, за да може да го проявиме, за да може пък ние да работим с това чувство. Защо са важни емоциите? Какво се случва, когато емоцията дойде при нас? Първото нещо е да ни предпазят. Второто нещо е да разбереме с какво да работиме. Защото когато се появи емоцията, аз ви обясних, че тя е нещо, което е записано в миналото. Нещо, което ние си го носиме и всъщност реагираме на ситуацията. Всъщност емоцията ни помага ние да сме по-възприемчиви. Тези записи, които с течение на времето и в минали животи си носиме, всъщност това е запис на нашата физиология. Не умът, не мозъкът има тази информация, която ни дава да разбереме как да се движиме, каква храна да поглъщаме, къде да я сложиме, нали, що. Тези неща всичките се случват само защото ние сме натрупали записи в цялото ни тяло. Цялото ни тяло е една база от данни, си представете, които натрупват памет и всъщност емоцията, енергията в движение, emotion, е това, което ние натрупваме в нашето тяло, което се нарича еволюция. Т.е. еволюционен запис, физически, ако искате, сървър на цялото ни тяло.
няма как това нещо да се събере само в главата, т.е. в мозъка. Тези неврони, които изгарят. Оказва се, че нашето тяло има памет, която помни абсолютно всички тези неща. Точно това е причината, която назад във времето да се предават от поколение на поколение енергийни зависимости, които ние си носим от поколение на поколение, прародители, баби, дядовци. И всъщност по женска линия се предават тези зависимости. Тоест, когато се роди момче, реално погледнато, прекъсва начина на предаване на тези енергийни и енергоинформационни системи, които се подават по женска линия. Всъщност мъжа спира това подаване, но той продължава да предава по мъжка линия нещата. По рода след това. Ако се роди момиче, то продължава да предава по женска линия енергоинформационните системи в рода. Тази емоция, която е натрупала, която е натрупана. Ето затова е изключително важно, когато родителите се съберат, когато имат достатъчно количество енергия, да може да предадат това на детето си. Когато предадат това на детето си, тяхната задача е да го направят в принципа на любовта и на загрижеността към детето. Защото децата, единственото от което имат нужда, това е грижа. И то грижа в любовта, в безусловната любов. Права връзка веднага с аутизма, защото аутизма за мен лично е свързан изключително много с емоцията. Това е в случаите, когато по родова линия е имало неглижиране или не предаване на любовта, не грижа към детето, последователно, малко по малко, малко по малко, тази грижа в поколенията е сведена до минимум, в който е нямало грижа от родител към детето в тази безусловна любов. Какво е аутизма? Аутизма при децата е много лесно може да бъде детето да стане, да кажем, ученолюбиво и да следва другарчетата си в учебните занятия, а не да изостава, е когато с него се работи. Тази липса на загриженост на любов, която по родова линия назад във времето е изпускана, някой трябва да я навакса. Точно тези натрупвания като емоция в детето могат да бъдат компенсирани с изключително много работа. Тоест, с работа, която е буквално личностно развитие и усъвършенстване. Тоест, това, което е пропускано по родова линия, сега един човек, да кажем майката, трябва да се отдаде, за да може да приложи това, тази безусловна любов към детето, за да може то да напредва по-бързо. Ако се изпусне това нещо в детска възраст, след това става изключително трудно. Затова с повторения, с тази безусловна любов, която се дава на детето, то може да навакса и да натрупа, да навакса загубите. Така емоционалната зависимост от липса на любов ли се поражда? Пита Ани. Да, ако в тази безусловна, в тази любов, в която говориш ти, е и това да имаме достатъчно количество енергия. Защото емоционалната зависимост се появява, когато си представете при партньорските взаимоотношения, при партньорите, когато няма достатъчно количество енергия. Едни от разрушителните са очакването при партньорите и ревността. Защото когато ние очакваме от партньора той да свърши нещо за нас, това е една зависимост, в която ние очакваме енергията да я получим отвън. Всъщност,
липсата на любов, защото ние първо, очаквайки да получим тази любов отвън, ние всъщност трябва да разберем, че трябва да я дадем, за да я получим. И това, което казваш ти, е напълно вярно, защото липсата на любов като безусловна, като енергия, реално погледнато е нещото, което пречи на партньорите да достигнат до това да няма изисквания, да няма зависимост един към друг, защото при зависимост един към друг те се заключват и тогава душите им са свързани и очакват един от друг помощ. Когато има очакване на помощ един от друг, това означава, че на енергийно ниво душите им не са свободни и няма тази безусловна любов. Защото безусловната любов е когато всъщност направиш така, че партньорът ти да е свободен. Ти дадеш безусловна любов в това той да е по-силен и да е свободен. Защото ако се появи очакването, че той ти е дружен по някакъв начин, ако се появи след това и ревността, искам да ви кажа, че това е болесно състояние. Хора, които очакват, имат изисквания, претенции към партньора, определено се нуждаят от повече енергия. Тази енергия се получава всъщност от нас. Генераторът на енергия, това сме самите ние. Как може да се получи това нещо е с радост, с тази безусловна любов, която и предното предаване си говорихме. Всъщност ние даваме безусловната любов, развиваме се личностно, последствие дигаме нивото, като служиме на другите хора, за да може да дигнем още повече нивото, в което да привлечеме партньор, за да може да създадеме и потомство. Тогава имаме енергия. Тогава имаме достатъчно енергия ние да всъщност да промениме напред поколението. Тогава ние даваме енергия на нашето дете, на децата ни, да се справят и да търсят партньор равностоен, да кажем, по енергия на това, което ние сме му дали. И така се и случва. Надявам се отговорих на този въпрос, докато говоря за емоционалната зависимост. Мирослава, здравей, пишеш какво мислиш за емоционалната интелигентност. Тези ми размишлява върху това. Емоционалната интелигентност е свързана с това натрупване на тези чувства, които са ни необходими. Пак се върнете в ония първия принцип, в който ви го дава. Чувствата са необходими, за да може ние да сме интелигентни. Какво означава това? Чувство, докато се храним, докато вървиме. Всъщност, за да вървиме правилно, ние събираме чувства, докато вървиме. Емоционалната интелигентност е нещото, което без да изразяваме онази възбуда, за която ви казах, за да загубим енергия, а разтегнеме чувството по целия неврон, това означава да ни тече равномерно енергията, да имаме достатъчно енергия да го обслужваме и да натрупваме нови такива чувства, които да стават наша емоционална интелигентност. Защото в емоционалната интелигентност, ако искате, ние може да развиеме телата си. Ние не развиваме нашите тела до степен на гъвкавост. Йога се занимават с такива упражнения непрекъснато, за да може да станат телата ни гъвкави, за да може да махнат, те казват, самскарните записи от ставите, което са кармични зависимости от миналото. Нали, с такива упражнения, реално погледнато, те правят тази емоционална интелигентност, за да могат да направят тялото гъвкаво. Аз съм сигурен, че всеки един човек може да развие тялото си до гъвкавост, до каквато, примерно, жената Калчук може. Обаче само невроните и записите на чувствата, които сме натрупали и назад в поколенията, ни ограничават в това нещо. И най-вече, какво количество енергия имаме в себе си, за да може да захраниме толкова много кабели и връзки в нашите чувства, които сме натрупали. И всъщност не е ли по-добрият вариант да изчистим тези, които не са ни нужни,
Точно това правя с радиестезията. Първо диагностицираме кои са ненужните връзки на хората, които им пречат, и след това как може човека да работи, за да може личностно да се усъвършенства, да качи нивото, да си дигне енергията. Записах по-миналия път една медитация, може да си я поръчате от сайта iken.bg, за повишаване на енергията. Тя е изключително готина, защото без енергия ние не може да изчистиме, не може да разпознаваме кои чувства да премахнеме, кои са пречките, които имаме като енергоинформационни системи и зависимости, които ни пречат от поколения назад. Представете си, ние не можем да си изгънаме коляното така, защото имаме една връзка тук и то ни пречи. Йога казва, правете непрекъснато упражнение, за да може един вид тази връзка да я скъсате. Нали? А искам да ви кажа, че тази връзка може да се скъса само с едно осъзнаване. Само с едно осъзнаване, в което участва и прошката. Тук е нареченото изцеление. Ако ние осъзнаеме, че имаме назад във времето да изчистиме отношенията с майките си, най-вече с майките си, ние много лесно прекъсваме тези връзки. Защото когато не сме изчистили отношенията с майките си, много често ни се появят партньори, за да ни покажат с какво да работим. Те ни натискат копчетата, създават емоционални бариери пред нас, ние активираме тази емоция, това чувство се нагъва до степен, в което ескалира, в което ни поражда възбудата, за да може ние да разберем всъщност с какво имаме да работим. И това нещо е предизвикано от това, че не сме изчистили връзка с нашите роднини. Така че, благодаря ти за този въпрос, супер беше. Ани пише, емоционалната зависимост. Емоционално зависимите хора най-често с ниско самочувствие ли са? Не мога да кажа това, защото ако то е предизвикано от високо его, което подхранва, ако имате енергия да подхранва егото, то може да има високо самочувствие, но вие знаете, че то може да не е с покритие. И в същото време той да има емоционална зависимост, да кажем, която е предизвикана от партньор. Тук е много важно да си спомним това, което си говорихме за ролите, какви роли човек играе и как може да сваля маските си, за да може да участва в дадено представление. Вкъщи да сме с една роля, на работа да сме с друга роля. Така че не бих казал, че всичките са с ниско самочувствие, по-скоро тук играят ролите. В зависимост от това кой каква роля. Подсещам пак, тези от вас, които не са гледали видеото, може да го гледат назад за ролите, за обкръжението, за поведението, за емоциите, по-скоро за негативните и за позитивните страни на характера ми, за ограничаващите и вдъхновяващите вярвания. И тук едно от нещата, с които искам да спомена как може да контролираме нашите емоции, точно именно с това. Благодаря, че зададе този въпрос, за да мога да се сета за възможността. Това е когато ние разбереме какви са нашите ограничаващи вярвания. Защото нашите ограничаващи вярвания всъщност, ако ние ги разберем и ги напишеме и ги заменим с вдъхновяващи вярвания, ние автоматично променяме и записваме си ги. Какво ни ограничава в дадена ситуация? След това си ги обръщаме в вдъхновяващи вярвания. Какво да направим? Кой да ни помогне? Защо да го направим? Качествени въпроси. Какво ни пречи? Как ще го постигнем? Тогава ние променяме автоматично нашите навици и умения. Променяме поведението си и абсолютно нашето обкръжение се променя. Като обкръжение говоря, включително и нашето тяло. Тогава ние прекъсваме тези емоционални блокажи, които имаме. Тогава имаме достатъчно енергия, за да може да се справим с емоционалните блокажи, които имаме непрекъснато ни следват в нашето тяло. А нашата душа винаги
иска опитност, аз съм го казал това непрекъснато, и то как да махне всички тези чувства, които сме натрупали, пак казвам, в степен, в която да ги изчисти. Те да не са в степен, в която да се нагъна, да станат до степен, до която да ни разтресат, или да ги отстраниме, или да ги разтегнем във времето, за да може да удължим живота си, да може да погледнем по-отгоре нещата. Душата ни, всъщност, е тази, която събира енергия, за да може да ни проектира в утрешния ден, като обслужва емоциите. Ние обаче, ако натрупваме нови емоции, когато се обвиняваме, когато обвиняваме другите, това са натрупвания на емоции. И душата казва, чакай сега и затова ли трябва да търся енергия? И всъщност, ние вместо да чистиме, натрупваме нови. И всъщност затова влизаме в плен на други такива емоционални зависимости и не може да излезем. И всъщност енергията ни пада. Как може да излезнем от такива състояния? Това е много просто. Първо да спреме да правим такива емоционални зависимости. Първо да спреме да се обвиняваме. Да спреме да обвиняваме другите, да спреме да сме горделиви, да почнем с личностното усъвършенстване и развитие, за това да разберем, че всъщност има и друго освен физическия свят. Примерно, съзерцаване навътре в себе си, медитативни упражнения, за да мога да успокоим ума. Всъщност, когато успокоим ума, ние ще разберем, че невронната система, на човека, тя продължава и е свързана с стомаха, с цялата храносмилателна система. Когато стане това ясно, тогава човек ще разбере, че всъщност, когато се храни един път на ден с едно нещо, той няма да усложни неговата невронна система. Вижте колко просто. Пробайте го и ще го разберете. А ние правим така, че се храним много пъти с различни неща и всъщност ние осложняваме непрекъснато и задоволяваме инстинктите на тялото си, които обслужват, забележете, желанията, а не мечтите ни, които са свързани с духовността. Да мога успях да го обясня достатъчно добре, който от вас има нужда от разяснение. Тези неща по-сериозно се занимаваме на лични консултации, на методики, с които хората продължават да разбират повече в дълбочина. Ани пише, благодаря. Осъзна, че ниското самочувствие, ниска енергия, да. Колкото повече връзки имаме с различни емоционални зависимости, ние повече губиме енергия. Това е изключително важно да го разберем. Затова, събирайки енергия, ние може да разберем какви емоционални връзки сме натрупали в нас. Как може да преодолеем емоционална зависимост? Един от начините, когато отразяваме друго човешко същество. Аз ще ви кажа какво ми се случи на мене наскоро, защото аз много често работя с хора, които идват при мене на консултации, тогава няма проблеми, защото човек е осъзнат и разбира и търси истината. Обаче, когато влезеш в динамиката на играта, в живота и ти се случи нещо, което е по-различно от статичен разговор, в който работим и сме отдадени на процеса, примерно да кажем един час, това нещата се дадат по по-различен начин. Какво ми се случи наскоро, влизайки в градския транспорт, ситуацията вътре в трамвая беше се случила вече, подреждаше се една ситуация за мен. Два мъже спорят, единия в състояние, което бих определил като, той явно после един го обвиняваше, че е наркоман, неадекватно поведение, разбира се, пиян или надрусан, агресивен. Аз попадам в ситуация, в която този, който е пияния, надрусания, реално погледнато, той е вече пред агресивно поведение, в което другия му казва да спре да се приближава, защото ще пострада. И в същото време, за да не пострада, си тръгва от трамвая, отива в задната позиция. Аз обаче се намирам точно в
все едно на бойното поле. Си представете, се появявам пред този, който е вече агресивния. И всъщност тогава разбрах, че това ми се създава като случка, за да разбера как ще противодействам, исках да разбера какво ще се случи. Разбира се, попадайки в тази ситуация, не ми стана много приятно, защото човека, който е агресивен, той веднага разпозна срещу мен и тръгна с агресия. Аз застанах на бойното поле, когато си намираш на бойното поле, ти не знаеш откъде ти идва. Ниг лук е не ял, ниг лук не рисал, обаче поемаш ударите. И най-интересното беше, че това, което реших веднага в тази ситуация, е да успокоявам човека. Защото мъжкото в мене се включи на изчакване и на агресия. На нищо ми има агресия, ти реално погледнато си в очакване на готовност да се защитаваш. Но аз включих на вариант, в който трябва да успокоя този човек. В последствие, анализирайки ситуацията, аз разбрах, че не съм постъпил много добре, защото моята любима, си говорихме, моето либе, ми показа, че всъщност има друга гледна точка, в която да неглижирам, т.е. да не неглижирам човека от среща, не да го успокоявам, защото в една от ситуациите, в която аз го успокоявах, реагирах с ментално пространство, с безусловна любов, с символи, ако искате, в енергетиката, той се успокои за 4-5 секунди, 10. И точно тогава, когато аз бях решил, че нещата работят, той ще се успокои, той агресира изключително много пак. И аз разбрах, че така няма да станат нещата. Въпреки това, останах изключително спокоен, но човека не остана спокоен. След това, когато си говорих с нея, тя ми каза, добре, ти зададе ли му въпроси на този човек? Как се казва, защо това се случва? Аз казах, не, защото когато двама мъже, особено когато попаднеш на бойното поле, ти не задаваш въпроси, някакви куршуми прелитат около тебе, ти виждаш ситуацията каква е и навеждаш главата, нали, се пазиш, мисъл, това е инстинкт за самосъхранение. Обаче в тази ситуация разбрах, че това нещо е много хубаво, защото след това започна да си пресъздавам паралелни реалности. Паралелните реалности, защо ви го разказвам това нещо? Защото изключително и готино като история ми се случи. Паралелните реалности, които е хубаво да си анализираме преди да заспиме, за да не влезне в подсъзнанието като карма, като нещо, което да обработиме, имах много варианти, в които включително се сбивахме, включително други хора пострадаха. Аз само ги изчиствах. Не, това не става, не, това не става, не, това не става, не, това не става. Докато не осъзнах, че всъщност тя беше права, когато ми казваше, че разговори и комуникацията с този човек, когато неглижираш ситуацията, напротив, когато си с внимание, с отношение към човека срещу тебе, защото това си ти. Няма погледнато и този човек иска да ти каже нещо. Ти попадаш на бойното поле, обаче бойното поле иска да ти каже нещо. И всъщност аз, когато не комуникирах от среща с човека, разбрах и парирайки се в пауза, ако искате даже, после разбрах, че в страх, ти се блокираш. И почнах да търся кое е нещото, което ме блокира, което не можах да изразя комуникацията с този човек. И се върнах назад във времето и разбрах, че това е в моето детство, когато е станал такъв конфликт, докато съм бил малък и имало напрежение между мен и майка ми. Това напрежение ме е блокирало, в което да не говоря. И в същото време, когато аз се върнах назад във времето, всичко това се случва в менталното пространство и изразих поведение към майка си с това, че не съм съгласен, че се отразява, че тя така постъпва с мен, защото това ме наранява, това ме плаши и аз не знам какво да кажа. Тогава усетих как тази тежест пада. Тогава усетих, че съм на прав път. Разказвам ви го това нещо, за да мога... Най-вероятно всеки един от нас има такова чувство, което е изпитвал.
аз го направих в мъжката енергия в трамвая, нали, в тази неадекватност, която направих. Нито човекът беше адекватен, нито аз бях толкова адекватен, въпреки че запазих спокойствие, но след това беше много важният момент, в който паралелните реалности, които избрах да не се случат, и се върнах назад в миналото, за да мога да разбера откъде е дълбоката причина, къде е корена. И то е с изчистване на отношенията с родителите, с майката. И най-вече с майката. Знаете ли, всичко работи с майката. Изключително важно. Изчистиме ли поведение назад във времето с майката, тежестта пада. Тежестта пада и всъщност така се прекъсват тези кармични връзки. Тази емоционална зависимост пада. И всъщност енергията, която има, започва да обслужва другите системи от емоции или от тези чувства, които сме натрупали. Сензориката ни се обостри, защото имаме повече енергия. Започваме да усещаме света по различен начин. Започваме мирисите, ако искате да са ни по... природата я усещаме, чуваме повече, виждаме по-добре. Оправя ни се физическото тяло. Изключително готино чувство. Обаче трябва да има работа, както казвам. Работа с това... личностно да усъвършенства себе си, да разбереш коя е дълбоката причина. Разбира се, методите, с които работя, рейки, радиестезия, регресия, енергийни практики, йога, медитативни практики и упражнения, ми помогнаха да мога да анализирам. Разказвам ви всичко това нещо, защото знам, че най-вероятно всеки или някой ще си вземе едно изречение да си вземе, ще съм достатъчно, така ще съм доволен, нали, за да мога да си помогна. А физическите зависимости, като алкохол, цигари, кафе, шоколад и други, показател ли са за емоционална зависимост? Да, за мен лично пак е свързано с енергия. Това нещо, някъде това чувство, което имаш и е натрупано, или други хора имат и са натрупани, то е някъде вътре в тебе. Много е важно да направиш този метод, който в момента ти споменах. Ако ти имаш зависимост, това означава, че ти търсиш енергията отвън. Ако имаш партньор, зависимост към партньор, пак търсиш зависимост от навън. Ако имаш зависимост от кафе, искаш енергията да дойде отвън. Ние сме генератора на електричество, на любов, ако искаш, и то се случва вътре в нас. Безусловната любов не работи с зависимости. Душата не иска зависимости. Нито от планъци близнаци, нито от сродни души. Сродните души, планъците близнаци са в помощ. Те помагат в ситуация, когато човек е в трудност да се издърпа. Но за мен лично всичките зависимости са емоционални на база това, че чувството, което човек е натрупал назад във времето, тази енергия в движение, някъде записана в паметта, по дългите неврони, които имаме, има физическо изражение. Тя седи там някъде в нас. И всъщност ние търсиме външен източник, за да може да покрие енергията, която изисква този запис, този център на нашето физическо тяло. Ако се умеем да прекъснем тази връзка в менталното пространство, ако разберем къде е тази връзка, аз мисля, че може лесно да се върнем назад във времето, което ви споменах като методика, да разберем къде и кога сме получили. Това ми се случва много често в регресиите, които правя, защото може да не е в този живот. Може да е в предишни животи. Сега ще ви дам една бърза техника. Ани, аз знам, че ти си сензитивна. Всички от вас други, които искате да си го направите, затворете очи и проследете отгоре до долу цялото тяло с мисълта. Вижте тялото си като безкрайно много нишки, по които тече електричество. Може да го видите като светлина, може да го видите като кабели, но вие ще видите как те са в различни цветове. А
А сега си представете как от сърцето ви вие генерирате това електричество, тази енергия, от която има нужда цялото ви тяло. Просто активирайте тази енергия и вижте как безусловната любов, която тръгва от сърцето, захранва абсолютно всички тези нишки, тези емоционални зависимости, тези чувства, които сте натрупвали в тялото си. Вижте как цветът се променя, защото електричеството, което тръгва, енергията, която тръгва по тези връзки и кабели, изравнява цветовете. Вижте как цветовете се променят и се изравняват. Тези, които са по-тъмни, стават по-светли. Вижте синапсите, вижте връзките, които са като записи, като памет на всички неврони. Вижте как енергията минава по цялото ви тяло и изгражда тази невронна връзка и цялото ви тяло свети като едно енергийно кълбо, или вижте как енергията излиза от тялото ви и обгръща цялото ви тяло. Останете с тази енергия на безусловна любов около тялото си и запомнете, че това е вашата енергийна защита. А тази енергийна защита вие се чувствате в хармония, в баланс, стабилни и защитени. А сега е време да се върнете в физическото възприятие. Може да отворите очи, да раздвижите пръстите на ръцете и на краката и да споделите какво сте почувствали. Ани, ти също може да кажеш как се почувства. Това е начин как на ментално ниво да може да влезнете и да разберете повече. Тези от вас, които нямаха енергия за това нещо да го направят, препоръчвам медитативното упражнение за повишаване на енергията. Когато човек има много енергия, може да работи много лесно с менталните светове, менталното пространство. И то забележете само в нашето тяло. Не е необходимо да ходим никъде другаде, да правим абсолютно нищо. Имаме работа само с себе си, с нищо друго. Оправим или подредим живота в себе си, реално погледнато ние оправяме и света около нас. Окружението се променя автоматично. Да, благодаря за обратната връзка. Напишете ми кой какво е почувствал. Аз мисля, че все повече и повече такива упражнения ще са изключително необходими на човечеството, за да може да продължи в следващите вибрации. Ако се научим да ги правиме, ще си помагам. Няма единен метод, с който да всички да си помогнат. Няма той индивидуален, разбирате, нашите светове са различни. Ние може сами да влизаме в тялото, да го питаме, но за това нещо наистина ни трябва енергия. Как се случва това нещо, когато нямаме емоционални зависимости, когато ги махаме? Мирослава, така е необходимо да изчистим и отработим стари блокажи. Да, наистина попадат такива блокажи, бутони в нас, натискаме. Ние непрекъснато сме в такива неща. Самото наблюдение по темата. Така ли? Да, така е, потвърждавам. Ние непрекъснато сме в такива енергоинформационни зависимости, просто понякога не ги забелязваме. За мен, изчиствайки ситуацията, е хубаво да сме адекватни на нея, да се позиционираме. Не забравяйте и да анализираме правилно ли постъпих или можеше да постъпа по-добре. Влизаме в друга паралелна реалност, оправяме нещата и всъщност си получаваме вау. Когато имаме ефекта вау, това означава, че ние сме отработили и изчистили нещо. Появи ли се страх в нас от дадената ситуация такава, силна, емоционална, е тук да ми свие, това означава, че ние сме го преживели това нещо в минал живот. Е хубаво да го изчистим. Има ли го страх, който не е с точно тук болка в сърдечната или в слънчевия сплит, това означава, че той е в бъдещето. Че не е запис наш, а че ние вкарваме енергия, че би могло да се случи.
Така може да разберем дали това нещо ни се случило в миналото, в минал живот, или предстои да ни се случи. Така органите ни, дясната част на тялото отговаря за, за бъдещето. Лявата част на тялото отговаря за, за миналото. Не случайно черният дроб е от дясната страна, сърцето е леко отляво. Гения пише топлина и разширяване, облекване, браво, супер, поздравявам те за това, което си изпитала. Първо трябва да разберем какво ни причиняват ревност. Ако имаме ревност и пак казвам очаквани от партньора, махайте ги веднага. Ако имаме гордост, махайте тези неща. Търсете помощ отвън, защото ревността и очакванията от партньора и емоционалната зависимост от партньора, това са болесни състояния, които искат външна намеса. Т.е. търсете помощ отвън. Не може да се справим сами. Т.е. трябва да имаме достатъчно количество енергия. Щом притежаваме тези качества, чувства по-скоро, това означава, че ние нямаме достатъчно количество енергия и я търсим отвън. Най-добрият вариант в случая е да търсим помощ. Четете, ако трябва. Най-добрите методи, веднага ви казвам, за самостоятелно решение са рейки, изключително добре работи, помага. Йога упражненията също са изключително добре. Това, което започнахме началото с изчистване на гръдната кост тук, е изчистване на канала, за да може. Това упражнение го замерих с радиестезията преди да почнем. Кое е най-подходящото упражнение, за да може да влезе информацията, да стигне до вас по най-добрия начин. Всеки път, че правя така вече, ще имаме по едно упражнение, в което да активираме част от себе си, за да може да сме адекватни на, на тази система. 30 секунди на ден, гръдната кост. Днес направих един лайв за упражнения, които помагат. Това е точка, която е на коста, не е в трахеята вътре, а това е упражнение, което активира централния канал, който е женски. А това е упражнение, което 30 секунди на ден активира мъжката енергия в човека. Той е управляващия канал. Женския, управляващия, а за днес беше това. И днеска на обяд беше тази точка, която активираме с около 30 секунди натискане. Изключително важно, много кратко, набързо ние работим с това да възстановим енергията. Енергията ни трябва, за да отработим емоционалните зависимости, които имаме. Това е. Много силна техника, благодаря. Ани пише, преживях цял филм. Аз знам, понеже ти си много сензитивна и ти веднага влизаш, защото имаш енергията, техниките. На теб ти трябва много малко, за да може да работиш с тези неща. С любовта и енергията на слънцето ми отпаднаха връзки, които вече не са окей за мен. И най-хубавото стана, като освен себе си започна да осветявам с любов всички и всичко все по-надалеч. Много благодаря. Така работи и аз ти благодаря, че успя да направиш. Всъщност там около тебе си поляла всичко с безусловна любов. Всички са ти признателни. Съседите най-вече. И съседите в България. Зависи до къде си достигнала. Това упражнение, което го правя с повече енергия, може да го прилагаме към мястото, в което живеем, към града, в който живеем, местността, държавата, разширяваме до континента, разширяваме планетата Земя, разширяваме Слънчевата система, разширяваме галактиката, разширяваме галактиките и Вселената, в която живеем, и другите вселени, обединение, в които се намира създатели и творческите енергии, в които работим и ние. Това е, приятели, докъдето стигне повезрението, както се казва, защото за да получим енергия, ние трябва да дадем. Трябва да сме адекватни в ситуацията. Не да търсим проблема, а напротив, да виждаме решението. Защото решението много често е не в това да сме, да виждаме проблема, а да виждаме хубавите неща. Защото в тази ситуация, за която ви разказах, която ми се случи на мен, в динамична обстановка е много по-трудно, аз го осъзнах това нещо,
Едно е да работиш статично едно към едно, друго е да работиш в напрежение, в динамика. Важно е да запазиш спокойствие, да се позиционираш, да изразиш себе си, да не си в агресия, защото даже и да виждам човека от среща, който е агресивен, аз казвам, това е човешко същество. Позиционираш се, като си казваш, че не ти харесва, започваш да го отразяваш, да му задаваш въпроси. Психолозите използват един метод към малките деца, в които им задават въпроси веднага, когато детето е агресивно, с това, че му харесваш дадено нещо. Виждате? И то работи. Много хубава рокличка имаш. И то изведнъж се стряска, нали? И се казва откъде е тази любов, нали? Това добруване откъде? И променя тактиката веднага. Другия метод, с който работят, примерно аз много често го ползвам, когато децата плачат, реват, им казвам, стига толкова, сега аз съм наред. Да плача, нали? И започвам да рева, и то се сепва, и казва, чакай, сега това не го очаквах. И всъщност така се позиционира и му казвам, че когато той плаче, и аз плача. Когато аз говоря, и той може да говори. Това е комуникация. Както казваше Исай Баба, най-великото нещо в нашия свят, в който живеем, това е комуникацията. Ние да се научим да комуникираме. Научим ли да се комуникираме правилно, ние сме овладели принципа на човечеството. Най-важният принцип. Така, благодаря ви, приятели, че гледате. До каква степен да даваме израз и свобода на емоциите си, доколко да ги контролираме. Благодаря. До степен, в която да не загубиш енергия. Как можеш да го разбереш това нещо, когато го практикуваш? Контрол как се осъществява, аз лично би го направил като го наблюдавам. Като наблюдавам емоциите си, пак казвам, това не е много лесен процес, особено ако си в динамика. Обаче анализът и след това и правенето на връзките е тази интелигентност, с която ти можеш да контролираш нещата. Преди да е завършил деня, защото когато стане нощта и когато заспиш, всичко отива в подсъзнанието ти. Край, кармично плащане. Изчислява се, Вселената подрежда компютъра си и казва, за теб следващия ден е това. Душата казва, добре, справяме се, защото имаме и колко си енергия, добре. Ако не, почваме да правим така, че да имаме достатъчно енергия, за да може да си платиме тази карма, ако е по-тежка. Затова е изключително важно как ще реагираме даже и към децата си. Ако реагираме в агресия, трябва да платим. Ние трябва да имаме енергия за това нещо да го направим, да го платим. Затова е изключително важно да изчистим отношенията си с децата, да се позиционираме. От 0 до 5 години ние сме роби на децата си. От 5 до 10 години те са ни роби. Грубо звучи думата, но точно така. След 10 години ставаме равни. Което означава, че ние сме дали 5 години от живота си, за да може да ги обслужваме, да се грижиме за тях. След това, следващите 5 години ги учиме как да живеят на планетата Земя. Без да се травмираме. Ама с какво? С безусловна любов. Защо? За да не натрупваме аутизма във всеки един човек. Защото рано или късно, ако няма тази безусловна любов, се появява аутизъм, който забавя развитието на човека, на функциите и на това да ограничи сензориката. Аутистите много често имат една сензорика и те са в движение крак. Обседването е нареченото, в което появяват се едно тик, едно движение, в което сензориката работи само там. Другите ги няма, защото са блокирани от безусловната любов. Едно от последните неща, които искам да ви кажа преди да приключим, най-приятното и най-лесната методика, с която може да си помогнем да изчистим емоционалните зависимости. Това е прегръдката. Прегръдката решава много неща. Тя всъщност е безусловна любов, предаване на безусловната любов към
друго човешко същество без думи и без без да се обясняваш. Тоест, прегръдката казва всичко. Прегръдката праща допамин, синтезира хормони. Усмивката по същия начин работи. Но да кажем, прегръдката е изключително силна. Не случайно при прегръдката сърцата се срещат и се предава тази безусловна любов, от която има нужда човека. Затова децата се прегръщат. Ние го учим на прегръдка. Това е най-силното нещо, най-силната методика между любими хора, между хора, които са имали противоречие, за изчистване. Когато имаме да чистиме с нашите близки, хубаво е това нещо след прошката да завърши с прегръдка. Това нещо освобождава всички зависимости, които имаме. Приятели, благодаря ви, че бяхме заедно. Този час мина много бързо, както винаги. Благодаря ви, че бяхме заедно на тази интересна тема за емоциите. Много неща не се казаха. Много неща се казаха. Или поне тези, които исках да ви предам. Една по-различна гледна точка. Благодаря ви, че бяхме заедно. Пишете, ако имате въпроси. Всъщност, абонирайте си за канала I Can Amen в YouTube, за да може да една идея по-лесно да събереме 1000 абонати, за да може да следващия път или последващия или по-натам, който ги събереме, да може да се излъчват от там, а не да ги копирам в канала. Всичките видеа са вкачени и в YouTube канала. Там са разделени на сектори, в които може да намерите и теми, в които да разпознаете себе си и да станете по-добри в личностното съвършенстване и личностното развитие. Следващата стъпка е това да бъдем обслужени, т.е. да даваме стойност на хората, доброволческия труд, обслужването на другите хора, за да ми дигнем на следващото ниво, в което вече ние сме толкова красиви и хубави, че енергията на срещуположния пол ще ни търси и ще изпитва удоволствие в общуването ни. Тогава имам вече човека достатъчно енергия, за да може да се създаде и поколение. Значи то е необходимо, понеже енергията се разбира от Вселената. Благодаря, че бяхме заедно. Пожелавам ви весели празници. Утре бъдни вечер. Нека любовта, хармонията, баланса, енергията на светлината, на безусловната любов, на Създателя да бъде в вашите сърца, да бъде на вашата трапеза, да бъде сред вашите близки и сред вашите родни. И ви пожелавам хубави празници. До следващия път, четвъртък. До нови срещи!